Здравейте! Какво си имаме днес? Днес имаме амортисьор от вид, какъвто не сме ви показвали. А именно става въпрос за амортисьор от Audi RS7. Те са с малко по-различни RS сериите. Значи всички RS6, RS7, още от C5 поколението, са с малко по-различна система. Въпросният амортисьор в случая е от RS7 поколение C8. Автомобил е 2020 година. Дело е на KYB. И какво е специфичното при него? Амортисьорът е еднотръбен, но разширителя за гъста не е в него, а е отделно. Виждате, тук има маркуч, в смисъл щуцер за маркуч. Това нещо се връзва към системата на колата, хидравличната, и е свързано и с други амортисьори, с други елементи на окачването под налягане с маслото. Аз като цяло не харесвам много този вид амортисьори, защото са много трудни и специфични за монтаж. Ако свалите такъв амортисьор, след това не можете сам без специална машина да го качите на автомобила. Защо? В момента амортисьора, как се продава, е празен. Това е празен амортисьор. Оп, сега може да го видите, като го натисна. Вътре няма нищо, защото маслото е тук, т.е. маслото идва от автомобила. Амортисьорите са така направени, че слагайки ги, монтирайки ги на автомобила, след това, след като монтирате амортисьора на автомобила, едва тогава го пълниме с масло. Това нещо в България, доколкото знам, само в Audi го правят. Иначе, проблемите им са обичайни. Ще ги покажем като го свалим. Но като цяло проблема е, че протичат. От тук започват да протичат. И като протекат, започва да намалява маслото в системата. Защото, пак казах, маслото не е само тук в амортисьора, а идва през външно захранване. Да, така да речем, амортисьора е с външно захранване на масло. И когато протече, от цялата система започва да намалява маслото в цялата система. Понеже захранването с масло е външно, няма да ви го покажем на Dino Stand как работи. Защото не е възможно да се сложи, нали, външно захранване с... В смисъл, няма как хем да го закачим към автомобила, хем да го сложим на стенда. Забрах да спомена, че автомобила не е с въздушно окачване, а с метални пружини. Тук лягам пружината. Нещо, което също е интересно, е дебелината на стъблото. Нетипично за еднотръбен амортисьор, стеблото е изключително дебело. Един от проблемите на това нещо е следния. Еднотръбните амортисьори предимно са с тънко стебло и, нали, 36 или 46 диаметър на външната тръба. И разбира се, има тук специален водач, втулка и така нататък. Когато имаме еднотръбен амортисьор с много дебело стебло, водача, уплътняването на водача, втулката и самия маслен семеринг са доста по-различни от тези, които по принцип се използват. И тук самия ремонт е доста по-странен и така вероятността да протече също е доста голяма. Говорим, вероятността да протече преди ремонта, след ремонта няма да тече. Ето го и отворен амортисьора. Забравих да ви кажа, че той е с втвърдяване на тази RS7. Тук имаме, нали, соленоидни клапани, които могат да променят хода на маслото, съпротивлението на буталото. Управлението е през стеблото. Затова стеблото е тук, не се знам дали се вижда боксичката. Какво е заминало? Какво се е прецакало при този амортисьор? Значи, това нещо е буталото, то влиза вътре в тази тръба и така нали работи. В нея се намира този водач. Това е водача заедно с втулката и маслените семеринг. Забележете,
Тук е циментацията, това оранжевото е циментацията или покритието на втулката водач. И вижте как се износила от една страна. И то толкова се износила, че ако загледате дебелината, там където няма циментация, вече е изтъняла самата втулка. Слагайки го на стеблото, може да видим следното нещо. Вижте какъв луфт има. Заради този луфт се е разтропал амортисьора, а е заминал масения семеринг. При нас, разбира се, сега ще бъде сменен както втулката, така и водача, така и масления семеринг и вече нещата ще са наред. Пак само да обясня, както и преди малко, разширителният съд, газовата камера при тези автомобили е една за два амортисьора и се намира закачена на колата. Т.е. от тук излиза маркуч с масло и отива към газовия разширител. Понеже е така и това нещо при демонтажа на амортисьор си остава на автомобила, ние не можем да го тестваме на стенда, за да ви покажем как ще работи след нашия ремонт. Но имайки преди, че всичко ще се смени както си му е реда, със сигурност амортисьор ще е наред след ремонта.